Добър ден. Добър ден. Здравейте, какъв добър ден. Днес ще играем на Minecraft Pocket Edition. Не, вижте първо едно приложение да ви покажа. Първо Open Pictures в галерията нека. Ей, той е мой съученик. Ще го направим. Вижте са. Такива чела ще му сложиме. Аре, Симеоне, появявай се. Еми, сега не може. Не знам що. То ще играем на Майнкрафт. Клипчето ще е 15 минути, защото и толкова имам. Па ще излизам. Искате ли да спра клипчето? Да си изтегля? Не, няма да стане. Ще направим нов world. Преди снимах два пъти. Не стана. Овца. Къде са твоите приятелчета? Двете овци, бе. Приятелчета. Къде са ти приятелчетата, ама? Много са ги бавни направили. Нека е така да направим. Да търсим овци да ги пребиваме от... Да търсим овци да ги пребиваме от... обой. Да, много да ги пребиваме от обой. Направо съм най-умният човек на света. Ето ги приятелчетата овци. Точно две са. Точно колкото ми трябва. Умри, умри! Умри, бе! Пак ще се пустим в този врат. Добре заклещих я поне. Ако ти не умреш от четвъртия път, нека са вземем дърво. Ще има и втори епизод, трети, четвърти и пети. Това ще е такова. Това ще е поредица. Само че е нормален Майнкрафт. Не знам как да си служа модове. Добре, толкова за първото. Стигам толкова. Ти ще ме сънуваш, тук ще ме приспива. Добре. Да си подреда инвентара малко. Първа е кирката, защото е най-добра, после меча, после бадлата, после лопата и така. Хубавото на този Майнкрафт е, че има опаднали дървета, което е готино. Важното е да намериш овце, защото
Лава, разбира се. За малко ще я запад в нея. Може да експлорваме мина. Че само трябва да... Не знам дали виждате нещо, аз не. Не, аз виждам. От тая мина само ще събера камък, защото... Нищо не виждам, после докато там е кол ще се стъмни. В истинския живот е. Не, в Майнкрафт. И това ще стане добре. Так, так, так. И след това ще остане. Так, так. Толкова възстон мисля, че ми стига. 12. Так. Ама трябват ми пръчки. 6 меча, добре. 3 кирки, такова. Развихме се добре в началото. Направихме си каменни неща. Така. Да. Посетете моят приятел Христо, неговия канал. Няма да го има. Ще го има в описанието, ако изобщо има такова. Не, няма да го има в описанието. Просто пишете моето първо и последно оцеляване на модове. Връщам се само за да убия тази крава. И още една овца е там. Моето първо и последно оцеляване на модове. Има и други клипчета, харесайте, абонирайте се за неговия канал, абонирайте се и за моя канал. Ох, паднах. Само да събера тази кол. Просто трябва да хода и за дърво за пръчки и трябва да ще си направя търчове. Ще експлорваме пещера. Ще го събера цели. Знам, че не би се гледа как го бера, но ще трябва. Още кол. Ще го събера. Добре, готово. Айде, събрахме целия кол. Къде се върнах? Да, тук. Добре. Сега отиваме за дърво. Едно там. Гладен съм. Няма какво да ям в Майнкрафт. Имаме една пържола, после ще изпека. Ама пешка... Наверзе още малко ковърство. Добре, толкова ще стигнат. Всичкото ще го направя така. Да, торчове. 16 торча мога да направя. Какви 16 говоря, бе? Аз вече имам моя 52, добре. Това ще ги сложа тук торчовете. Това е ред. Днес ще излизам. Само да ходя да убия нея прасата, защото няма какво да ям. И можем да ходим да експлорваме пещера. Малко прасенце. Няма да убивам майка му. Не ще я убия.
Малкото няма да го убивам, защото нищо не пуска. Добре. Твоя чест. Днеска ще излизам. О, изпуснах съм пържула. Да. Те да също даваха храна. Колко лесно се убиват и дават едно печено пиле, което наяжда с 4 бутчета. Още една крава. Още една крава. Когато не ми трябва, вече ги намирам, нали? Нали имам легло? Да. Виждам тръстика. Очите ми виждат. Какво? Уау! Как е? Видяхте ли, сложих едното на пясък, а другото падна. И това ще е на епизоди, ако вече съм казала да знаете. Втори път. Харесайте, абонирайте се и на Христо също канала. Харесайте, абонирайте се. И искам да поставим рекорд от 1000 гледания. Супер, вече. Искам да поставим рекорд от 1000 гледания, 1000 харесвания, ако може 1000 абонирания. Да, леглото ми. Аз тръгнах на някъде без леглото ми. Чак на... Добре, скоро ще спирам клипа, защото имам само 15 минути, после ще ходя на работа. На работа, ако не сте чули. Добре. Това е добро място за къща само. Да, наистина е добро място за къща. Вижте колко е яко. Точно изкопано си е. Тук ще ми е къщата. Следващия епизод. Хора. Който. Само, че трябва да направя всичко с дърво. Следващия епизод ще е след 1 час. Не, няма да е след 1 час. Имам работа за 10 минутки. И когато завърша къщата, ще пусна клипа. Добре. Пуснах клипа отново. Значи почти завърших къщата. Идваш ли? Извинявайте, трябваше да спра за малко. Трябва да хода за още дърво. Скоро ще умра, ако не изям нещо. Аз за бяло дърво реших да си направя къщата. Малко е, но за мен става. Брадвата, между другото, прилича на Сатър. Колко още дърва не ми достигна? Доста, защото имам да правя покрив и под.
Добре, харесайте, абонирайте се, довиждане. Айде, довиждане.